момчета, вижте какви мутанти в The Forest, канибали, мутанти. Тук играем с Луки. The Forest от синглплеер, той моя. Ето ги мутантите. Вижте какви са големи. Шит! Има и риби някакви, малки риби, после ме виж на клипа, сега аз го кача. Хора, ако знаете какви са тия мъничките. Аз съм го пуснал на мод без канибали и такива работи. Лъки, после ме виж клипа. Какви са тия мъничките, нещо като тюлени. What the fuck? Те дебелите ли? Ни мънички. Не, аз ни дебели съм виждал. Ай, мутанта се изнася. Аз съм на един мод, дето такова не идват канибали. Ма как го направи? Просто преди да почнеш да Forest пишеш веган мод. Къде го пишеш? Ами никъде, просто пускаш се The Forest и пишеш веган мод в менюто, още преди да си влезнал в света. И то надписа се променя от The Forest, се променя на The Forest, едно open Мале, виж, после ми виж клипа, човек. С мутанта си отива и после и с него малките тюлени. What the fuck, брат? Мале, ай сега го качвам, сега го виж. Колко преживяване ти се е случило? Айде отида към канибалското село. Изчезвай, бе, говедо! Изчезвай, бе, говедо, бе, какво говедо. спика, Шмаби. Аз съм говорещата игра. С факлата влизнах във водата. И хора, това ще бъде клип, исках да я покажа само. Исках да я покажа мутантите, ако има нещо интересно.